така, едно кратко видео. Малко съм разочарован, ама обещах, че когато дойдат новите крушки, ще ви покажа. Дано да фокусирам, не знам, не мога да видя в момента. Ето, това е кутийката. Разочарован съм, защото едната вече я сложих на дългия фар. И въпреки, че е с 8 леда, в момента се опитвам да отхуря. Ето и самата крушка. Изглеждат много добре, наистина. Самите крушки, ето, в момента само се ще обърна. Хайде да я фокусирай. Ето, това е самата крушка. Доста добре изглежда, обаче изобщо не свети силно. Ще ви покажа само след секунда. Просто да видите двете крушки едно до друго. Когато светят едно от друго, те са просто. Ето, да видите разлика. Едната е просто 3 пъти по-слаба от другата. И така, да, разочарован съм, ще ги връщам. Кратко видео, но показно. Не трябва да се вярва на всичко, което се вижда в интернет. 8 чипа, не знам какво, слаба работа. И така, разочарован съм, наистина. Дано да ви помогна да не се разочарова някой друг. Хубав ден! Чао!